Здравейте, аз съм Цвети. Добре дошли в днешната тренировка. Днес ще тренираме изцяло долна част, краката. Фокус крака, което включва предно бедро, задно бедро, дупето и вътрешната част на бедрата. За тази тренировка ще се нуждаете от чифт дъмбели и йога блокче, като ако нямате йога блокче, една по-дебела книга ще ви свърши чудесна работа. Загрейте предварително, аз вече съм загряла, ако искате примерна загрявка, ето тук може да я видите и след като загреете да дойдете, за да стартираме с тренировката. Всъщност още за първо упражнение ще ни трябва йога блокчето или книгата, така че подготвяме си ги. Какво ще правим? Започваме с гоблет клек, като тук ще стъпим с петички върху блокчето или книгата. Само петичките трябва да сме достатъчно стабилни. Съвсем малко отстояние имаме между краката. Хващаме дъмбелите, ето така, събираме ги. Пред гърдите, клякаме надолу дълбоко, не си почиваме тук. Краката са под напрежение, избутваме се нагоре и коленете не хлътват навътре, остават леко свити, за да може мускулите да продължат да работят. Ще ви водя през цялата тренировка, ще ви обяснявам. Работим 50 секунди и имаме 10-15 секунди да се позиционираме и подготвим за следващото упражнение, които аз ще използвам, за да ви обясня как се изпълнява съответното упражнение. Пускам таймера и започваме. Хайде, позиционирай се за гоблет клек. Показах ти какво искаме. Започваме директно. Давай. Поемаш си въздух, пускаш се надолу, не си почиваш долу на позиция, веднага се избутваш и издишаш. Бавно и контролирано искаме контрол най-вече върху коленете. Да не играят, да не хлътват навътре, да не отиват навън. Тук фокусът ни е върху предните бедра, като при спускане те най-много се активират и натоварват. При избутване може да насочиш фокуса си върху дупето, за да може и то да ти помогне него да натовариш. Още малко. Последно. Оставаме там, където сме. Сега ще пружинираме долу за 5 и си справяме горе. Аз ще броя. 5, 4, 3, 2, 1. Вдигаш се горе. Изключително натоварващо ще бъде. Хайде. Долу. 5, 4, 3, 2, 1. Вдигай се горе. Поеми си въздух. Долу. 5. Дишай. 4, 3, 2, 1. Вдигай се горе. Ай! Знам! С мен 5, 4, 3, 2, 1. Долу. 5, 4, 3, 2, 1. Стягай корема, прибери дупето навътре, да не ти се натоварва кръста. 5, 4, 3, 2, 1. И последно долу. 5, 4, 3, 2, 1. Вдигаш се горе, оставяш дъмбелите за мъничко, махаш блокчето или книгата, ще правим странични напади. Широк разкрач, пръстите сочат напред, пускаш се на едната страна, дъмбелите са в центъра, на другата. Хайде, прибери дупето, стегни корема. Поемаш си въздух, слизаш надолу. Искам те с прав гръб. Вдигаш се горе и издишаш. Давай. Дишай. Едно вдишване, едно издишане на всяко повторение. Още малко. 10 секунди остават. Последно. Оставаме единия дъмбел. В същата позиция сме. От тук слизаме долу и ще преместваме тежестта от едната страна на другата страна. Окей, пръстите отново са в страни. Хайде. Прибери дупето навътре. Стегни корема. Тук активираме и вътрешните бедра.
Дръж, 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 долу. До края. Дишай. Още малко. Дръж с мен. Стегни корема, за да не ти се натоварва кръста. Под 10 секунди остават. Последно. Добре, вземаш и другия дъмбел. Правим. Отпади. Ето така. Първо на едната, после на другата страна. Хоп. Връщаш се обратно горе. С задното кръче отиваш леко назад и в страни, за да пазиш баланс. Хайде. Само на едната страна работим. С прав гръб те искам. Тук фокусът е върху предния крак. Слизайки надолу, натоварваме предното бедро, избутвайки се нагоре. Активираме дупето и задното бедро. Дишай. Трябва да издишаш всеки път, когато се върнеш обратно горе. Избутвай се с дупе. Не остана 10 секунди. Последно. Може да оставиш за малко дъмбелите. Трябва да повторим и на другата страна. Поеми си въздух. Хайде, вземаме дъмбелите, позиционираме се. Начало. Давай. Дишай. Насочи вниманието си върху долната част. Най-вече предния крак, който не се движи. Не остава много. 10 секунди само. Дръж прав гръб. Последно. Добре. Следващо упражнение. С един дъмбел. Позиционираме се в единия край на постелката. В клек. Придвижваме се към другия край на постелката. И обратно. Хайде. Започваме. Трябва да останеш в клек. Стягай хубаво дупето, за да не отива излишно напрежение в кръста. Пренасяме тежестта от единия крак на другия. Дръж. Дишай. Давай, давай, давай. Не остана 10 секунди. Последно. И край. Оставяш дъмбела. Последно упражнение преди кратката почивка. Правим клек плюс дигане на пръсти. По-динамично. Хоп, хоп, хоп. 50 секунди. Хайде. Като приключим, ще си починем за малко и ще се върнем обратно, за да повторим още един път тези упражнения. Давай. Дишай. Чуваш ли ме как издишам всеки път, когато се върна горе? Искам и ти така. На половината сме. Вдигай петите, когато се избуташ нагоре. Още малко. 3, 2, 1 и край. 30 секунди почивка.
Завъртаме още веднъж тези упражнения за долна част. Започваме с какво? Знаеш вече, гоблет клек. Показах ти какво искаме тук. Вдигаме петичките горе. Пускам таймерчето 50 секунди. Работим. Хайде, започваме. Начало. Давай ти си. Пълен контрол на движението. Като се избуташ нагоре, коленете да не хлътват навътре. Леко стават свити, за да може мускулите да продължат да работят. Дишай. Давай, давай. Десет секунди остават. Последно. Остави дъмбелите за малко. Сега пружинираме долу. 5 пъти връщаме се горе. Аз отброявам. Давай. 5, 4, 3, 2, 1. И избутай се нагоре. Отново долу. 5, 4, 3, 2, 1. Без чупка в кръста. Стягай хубаво дупето долу. 5, 4, 3, 2, 1. На половината сме. Давай. 5, 4, 3, 2, 1. Леле, леле, леле. Долу. 5, 4, 3, 2, 1. И последни. 5, 4, 3, 2, 1. Леле, леле. Махаме блокчето, няма да ни трябва повече. Правим странични напади. Хайде, вземаме си дъмбелите. Широк разкрач, пръстите са напред. Пускаме се на едната страна, свиваме коляно, контролирано. Избутваме се нагоре, на другата страна с прав гръб. Поемаш си въздух. И при избутване нагоре издишаш. Давай, давай. На половината сме. Дръж, не остана. Като приключим тук, махаме единия дъмбел, другият го слагаме. Така да държим го под брадичката. И продължаваме с страничните напади, само че от долна позиция. Отново ще ти покажа, в случай, че си забравила. Ето така. Хоп, хоп, хоп. Окей? Хайде, започваме. Долу. Оставаш тук. Пренасяш тежестта отляво надясно. През дупето. Стягаш и корема. Дишай. Прав гръб. Дръж, дръж, дръж. Десет секунди остават. И преминаваме към отпади. Последно. Добре. Отпади 50 секунди на всяка страна с 2 дъмбела. Хайде, само още 3 упражнения имаме. Начало. Давай. Отпад с прав гръб. Контролирано, не бързай, не ни е важна бройката. А да сме стабилни и да активираме мускулите. Тук натоварваме мускулите на предния крак, този, който не се движи. Задния просто ни помага, но не играе главна роля. На половината сме. Дръж. Стягай корема.
за да не отива излишно напрежение в кръста. Още малко, 10 секунди. Трябва да направим същото нещо и на другата страна. Последно. Може да оставиш за малко дъмбелите. Хайде, позиционираме се отново. Отпади на другата страна. Давай. Избутвай се нагоре с дупе и задно бедро. Дишай. Трябва да имаш едно вдишване, едно издишане на всяко повторение. Поемаш си въздух, слизаш долу, избутваш се с дупе, задно бедро, издишаш през устата. На половината сме, продължавай с мен. Не остана само 10 секунди. Следя стриктно времето, за да знаем колко точно работим. Последно. Окей, оставаме единия дъмбел. Странично ходене. Помниш, нали? От единия край на постелката към другия, от клек. Хоп, хоп. Хайде. Начало. Предпоследно упражнение. Дръж. Приклекни. Пренася тежестта от едната страна на другата. Казвам страна, защото тук доста работи готелса, бедрата. Горната част също се натоварва странично. Не остава много. Като приключим тук, завършваме с по-динамична версия на клек, при която се вдигаме на пръсти. Дръж. Последно. Окей. Остави дъмбела. И за финал. Клек плюс дигане на пръсти. Хайде, ние сме. Финал. Давай. Динамично. Ти си. Хайде да дадем всичко от себе си. Прекрасна тренировка за долна част. Остави ми коментар, за да знам как ти се е сторила. Дали си се натоварила достатъчно и насоките ми дали са ти били полезни. Давай, на половината сме. Динамично, можеш ли още малко по-бързо? Да вземем максимум от тези 50 секунди. Вече са 10. Дръж. Броим. 5, 4, 3, 2, 1. И край. Това беше всичко за днес и тази тренировка за крака. Остави ми коментар да знам как ти се е сторила. Ако имаш идеи за конкретен вид тренировки, пиши ми в коментар под това видео. Абонирай се за този канал, ако все още не си го направила. С теб ще се видим в следващото видео. Чао за сега!